Сега в момента вече се пренесохме в едно малко по-българско магично място в Лондон. То е българско не само защото сме тук с Бойко, който пък много помага на българите, които пристигат в Лондон с опознавателни разходки, но и един от основните виновници за това тук зад нас да има български рози. Бойко, разкажи ни малко повече как се случи това. Ти ни показа една табелка в входа на парка. Да, значи, интересувайки се за Лондон, аз също се интересувам за историята на българите в Лондон и са ми любопитни мемуари или някакви статии и спомени на българи, които са живяли в Лондон в миналото. Така попаднах на книга от български дипломат, написана, който е живял тук през 70-те години. Кирил Костов се казва дипломата. В книгата пишеше за церемония по откриването на рози, посадени в центъра на Лондон, а подарени от Софийската община. И през 70-те години, точно 72-а година, аз съм роден 73-та, горе-долу мои набори. И аз исках да видя тия рози, защото в Лондон няма много места, свързани с България и българите. Просто защото българите, които сега сме доста, са все пак за първи път има толкова много българи в този град. Той не е много свързан с българската имиграция. И съответно, като дойдох тук, не успях да видя никакви рози, за съжаление. А лесно се идва, защото сме в Сохо, а Сохо е в централната част на Лондон. А много хора, които са идвали в Лондон, сигурно са минали в близост до мястото, където се намираме. Това е Golden Square, се нарича. Това е площад, построен през 17-ти, края на 17-18 век. Много от тези сгради около нас са от това време. И в този площад има различни пространства за цветя. Но розите ги нямаше, но пък имаше табелка на историята. И всъщност се оказа, че всеки един изход и вход на този площад, четири общо, има такава табелка. И в историята на площада, на последното изречение беше за розите, които са подарък от общината на Лондон. И аз Общината в София подарък на общината в Уестминстър. Всъщност Лондон, съвременен Лондон, се състои от две части. Едното е City of London, другото City of Westminster. Ние в момента се намираме в City of Westminster, но сега се нарича всичко общо Лондон. И нямаше рози, но пък имаше табелка на същата тази. На табелката имаше телефон. На табелката, където пише историята, имаше телефон на парковия менеджер и аз се обадих веднага да попитам къде са тия рози и се оказа, че този парков менеджер си ги спомня. Те са след 20 години те са умрели, т.е. трябвало да бъдат сменени, защото вече са умирали. И аз се мотивирах да организирам хората от нашата група за разходки из Лондон, с които се срещаме редовно, станахме приятели, да възстановим тези рози и направихме проект, събрахме средства, посадихме розите. Разбира се, в Лондон не може един камък да бъде променен без необходимите съгласия. Това, което успяхме ние да направим, е да разкажем на общината в Уестминстър. Нали, сега казах, че сме в Съвити в Уестминстър, че ние искаме да възстановим част от историята на този площад, тези рози, които са били подарък от общината в София, което за нас е важно, защото ние, като сме дошли тук доста вече българи, имаме в Лондон, имаме желание да имаме някакви български места, нещо с което да се грижим. И те харесаха тази идея, още повече, че ние доброволно решихме да направим всичко това. И разбира се, тези разрешения продължават до ден днешен, защото в последствие сложихме тази табелка. Следващата година сложихме табелка, на която пише, че тези рози са подарък на Лондон от българските лондончани.
случая ние не сме общината в София, а сме българските, българите лондончани. И ние сме направили този подарък и съответно получаваме разрешение всяка година да направим събитие тук, което е парти. Партито е възможност да поканим нашите британски съседи, колеги, приятели да дойдат на някакво българско събитие. И понеже сме в центъра на Лондон, е много лесно да ги убедим, защото те не трябва да пътуват 2 часа да дойдат. Освен това, те знаят къде се намира това място, което също е много добре. Освен това, това място Сохо, освен че е централно, то е свързано с историята на имигрантите. Тук са живяли много имигранти, защото в миналото е била една по-бедна част на Лондон в сравнение с съседните квартали на аристократи, като Мейфер, като Сейнт Джеймсис. И всъщност в Сохо са живяли Карл Маркс, в Сохо е живял Моцарт, Каналето, художникът. И ето в Сохо сега са и българите, които са засадили нещо. А засаждането е много важен също жест или знак. Всички сме чели или знаем кой е Робинзон Крузо. Робинзон Крузо е на книга, написана от британския писател Даниел Дефо. Във времето, когато Британската империя се разраства и се създава представата за британците, защото преди това те не са се възприемали като британци. Тази етническа принадлежност, тя дори днес има британци, има англичани, има уелсци, има шотландци, но всички общи са британци. И той, като създава тия романа Робинзон Крузо, той създава представата за британеца, човек, който самостоятелно оцелява в чужда среда, нали, той е на остров. И какво прави Робинзон Крузо? Той започва да засажда, да прави градини, нещо, което британците също добре разбират, защото дивото, един необитаен остров, става твой, когато ти се грижиш за него, полагаш усилия и в крайна сметка, създавайки градина, ти го опитомяваш, той става твой. И ние по същия начин, засаждайки рози, правим един подобен жест, в който чрез тези рози, техните корени, ние завладяваме част не просто от Великобритания, а от Лондон, и не просто от Лондон, а от центъра на Лондон. Ето така, в центъра на Сохо, в Лондон, българите успяват да направят едно свое българско кътче, което по някакъв начин и да разкрасява Сохо и да остави малко от нас тук.